Здравейте, хора! Искам да ви кажа, че ще качвам клипове най-много след не знам, след един месец да се нарече. Този клип го направих, за да ви кажа, защото сега управлявам от на сестра си профила. Защото съм такова от YouTube. Тоест, не че съм нещо са ми направили от YouTube, просто Хака иска да се с нейния канал, аз се кача само този клип в нейния канал. Не искам да ви кажа, че защото компютъра ми е изгорял. На този компютър няма да играя, защото с вашите не ми се играе. А и тъкмо до тогава ще ми се оправил компютъра, то трябва да го закача на пагината, закачи го. Това е на PvP бързо. Правя го, защото сега ще дойде. Убиха ме. Това е всичко от мене, надявам се да ви харесало. Лайкнете, да ви пречи.